Готови ли сте? Внимателно, има трап там, има и тук. Внимателно. 5 градуса, бе! 4,8 как? 4,8, ала да я пробваш! Кой е път вече? 13. Ще му правите имената. Разбира се. Още някой да не си получил. Заповядай, това е за вътре. Значи чрез това нещо просто нали, всички мои близки са щастливи и се радват. Това е. Живи и здрави да са и дано всичко да се оправи в тази държава, защото вече не знам. Трябва да се хванем за ръка, никой няма. Не е въпросът до политици, не е въпросът до партия. Ние самите сме ковача на нашата съдба. Ако се хванем ръка за ръка, народа ни е винаги успял. След национална катастрофа, след Първата световна война и само след някъде 15 години Белгия, Холандия и тем подобне праха са гълтали след нас. Така че всичко е в народа. Не бива да търсим другаде причината. В нас е причината. Както и за църквата. Ние сме си причина за някои неща, които са. Да пожелавам действително на селищеници, за целия български народ през тази година действително да се вразумят, да помислят и да започнем. Да започнем да спасяваме. Майка България от нас чака.